Христос Воскресе! Започват новините в 19. Аз съм Виктория Петрова. Честит празник от мен, аз съм Юксел Кадриев. С края на Великденския пост и настъпването на празника дойдоха и дългите семейни трапези. Какво причиняваме на организма си с традиционното преяждане и как да се предпазим? Отговорите от Десислава Кръстева. Близо 50 дни постни и ограничени храни. И изведнъж свръхзаряд от мазнини, протеини и въглехидрати, който изправя пред огромно предизвикателство организма. Количествата увеличават обема на свития от постите стомах и затрудняват обмяната на веществата. Мастите и въглехидратите се усвояват по-бързо и по-лесно и веднага организма ги складира като мазнини, защото той е стресиран от дългото постене. Освен безобидния дискомфорт от преяждането, богатите софри обострят хроничните заболявания. Ако стриктно сте спазвали Великденския пост, организма ви е свикнал вече към по-лека и по-лесно смилаема храна, така че дори няколко яйца или пък парче козунак са в състояние да доведат тялото ви до истински шок. Специалистите по здравословно хранене и лекарите съветват да не се нахвърляме върху храната и да ядем всичко едновременно. Проблема е, че за този отрицателен период от време просто имаме свръхконсумация на най-разнородна храна. Една огромна бомба от калории. Затова всичко зависи от разума и мярката, включително и с алкохола, който е допълнителен товар. Гледам да не преяждам, понеже се натоварва цялата система. Използвам Великден като специален ден, в който ям храни, които по принцип не ям. В дните след Великден едно яйце на ден е напълно достатъчно. За BTV новините Десислава Кръстева. Така се разделяме. Следват спортните новини, останете с BTV.